Не, аз там. Е, момчета, да повичате извинение. Да, бе, да. Много ми харесах скоковете днес, момчета. Просто беше сериозни. Много скачахте, много ще ми стане. Много скачахме, да. Ма то трасето те кара, бе. Между другото, да. И къде ми е пак пръстена на ръба, бе? Пръстена? Да, къде си сгънал? Е, виж моята вилка до къде е влезнала. Е, на Пепи добре му е влезнала вилката. Yeah. До максимума. Е, до тук се не е качвало. А. Да, бе, верно ли им са предна спирачка? Ами, ще имаш дойде. След малко. Ще дойде. Особено са на България, като изпънеш. Так, спира много добре. Е, поне не ти е на отмъщение, да. Няма. Айде! Дропи го! Дропи! Спрете, дигнаме се далко! Бате, една шипка, какво ми направи на пръста ти, добре, че беше ръкавица. Това сме на дуа. Това си Queen Stopper, а немато на дуа. Ай, тук е по-топло в града, заеби. Долг фен, пак си това чест. Да, ще изтекне пресно. Не пресно, а... А, добре. Бата една така шипка, видели? Как ме раздра... А тия заводите как ги взеха, видели? Беше много много. Ще брате шипка, да? А-а. Румбит. Опа! Ей, сега слизам тръмъсно на България. След 20 минути от нас това. И това пак ти бил никога. А, добре, значи ти си бил мога да ти стати. Добре, не си. И тук след чешмата беше фаул, не мога да се отрече. Да, аз тех съм чист. Ама ти е бегай! Аз как ти затех съм? Е, там бата е ти много се скъпка, ти не знаеш, ще шликнем така, нали? Къде за чан? Да, те там къде се разминаваме с хората, една и за ти аз много ли знам там? Аз много. Ей, да. Аз намалих там. А то там и литваш и веднага следва за вой, бата и е малко. Аз го прескочих за воя в камъка, отпред. Ей, тук тия финалните стълби беше приятни. Финалните стълби са страшни, обаче дропи. Да, тъкмо те изкарват калта от билките.
in the house. Yeah. Бургаско, Чако Мар. Да, иначе знаеш как може да се прилети до средата за това. Ще има и бахте летеша, брато. Чакай, не знам, слънце пак да стигне. Арнаха да спреме? Давай, направо спомена горе. Я ви спирам от камерата. Сгорно ще бъде.